Изправени сме пред предизвикателствата на недоразвитата инфраструктурна свързаност между балканските държави и Европейския съюз. Но какво може да се промени и как? Необходимо е значително подобрение на инфраструктурната свързаност в този регион, чрез изграждането на ЖП линии, въздушни и сухопътни коридори. Подобна е ситуацията и с липсата на инфраструктурна свързаност между ЕС и някои от държавите извън него. В този случай въвеждането на нов модел за развитието на трансевропейските мрежи е необходимост, която изисква засилен фокус върху подобряването на корабоплавателните и ЖП транспортни мрежи със страни като Армения, Грузия, Молдова и Украйна. Това би гарантирало сътрудничеството на тези страни с останалите държави от Съюза. От тук ще последва и подкрепата за интеграцията на балканските страни извън ЕС, насърчавайки взаимодействието между тях и останалите държави членки на блока. Но има проблеми по-близки до нас. Проблеми, които пряко ни засягат. Липсата на транспортни връзки между България и Северна Македония е именно такъв. С оглед на необходимостта от свързаност между двете съседни държави, смятаме, че е време да бъде проектирана ЖП линия, която да пресича българо-македонската граница. Културните ценности са в основата на стабилното общество. Липсата на интеграция на периферните европейски страни в културните норми на ЕС нарушава устойчивостта на цялата общност. За да постигнем целите си, трябва да полагаме усилия за всеобщо възприемане на ценностната система. Единствено, чрез перспективата за мир и толерантност, можем да си гарантираме сътрудничество в името на общото развитие, съжителство и просперитет. За постигане на това сътрудничество имаме нужда от изграждане на мрежа за по-ефективно осигуряване на хуманитарна помощ. Възможен вариант за постигането на това е чрез внедряването на системи и инфраструктури за бърз и ефективен транспорт на хуманитарна помощ, съобразени с европейското право и стандарти. Въвеждането на такъв тип механизми изисква яснота относно осигуряването на хуманитарна помощ от страна на ЕС към трети страни. Установяването на прозрачни методи е от съществено значение за информирането на гражданите относно предоставянето на хуманитарна помощ от страна на европейските институции. Предизвикателства има. Но можем да се справим заедно. Единство в многообразието!